Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Като този път започвам с въпрос на Мариан Деведжиев, доколкото успявам да видя. Той е свързан с Кими Райконен. По-скоро е група от въпроси. На какво се дължи представянето му? Дали има някакво по-сериозно, по-различно отношение към него в Ферари, отколкото към Фетел? Няма тези резултати Кими, които всички очакват от него с присъствието му в Ферари, както бе и миналата година впрочем. Темата за Кими Райконен е безкрайно интересна. По време на уикенда в Китай имах възможност да проследя няколко срещи с него, с Маурицио Арива Бене. И онова, което мога да кажа по въпроса е, на първо място е, че въобще не би трябвало да се говори за различно третиране от страна на Ферари към двамата им пилоти в настоящата ситуация, дори и миналата година, защото просто има натрупване на фактори, които определят резултатите на един пилот. Миналата година Кими пристигна във Ферари, където автомобилът вече беше изграден. По една или по друг, по един или по друг начин той не е имал влияние върху тази конструкция, от една страна, от друга страна. Връзките му с отбора, в който той стана световен шампион, бяха прекъснати и най-малко тези два фактора определяха различните резултати. Плюс факта, че самата конструкция на колата бе крайно неудобна за стила на каране на Кими Райконен. Така че от тази гледна точка, дори без да има каквато и да е умисъл или различно третиране, различно отношение на двамата пилоти, резултатите следваха логичния си исторически ход. Маурицио Арива Бене в Китай каза няколко пъти тази година, че Ферари са горди в момента с това, че имат двама изключително силни пилоти. Двама, подчерта думата двама. И че разчитат и на двамата да постигат резултати за скудерията. Факта, че резултатите на Кими не са толкова впечатляващи, каквито са тези на Фетел, да речем, от началото на годината, до някъде е свързан и с недостатъчно добрия шанс, който имаше Кими в първите състезания и с факта отново, че адаптирането му към конкретните условия и към колата, каквато и да е тя сега, тя е много по-удобна за неговия стил на каране, много по-балансирана, но винаги тази адаптация при Кими е по-трудна, отколкото при голяма част от останалите пилоти. В Китай, например, какво се случи в квалификацията? Ферари с конструкцията на настоящия си автомобил работят прекрасно с задните гуми, но тъй като в Китай по-натоварени са предните и тяхното износване определя така скоростта, темпото на автомобила в дълга серия от обиколки, тяхното износване определя моментите на спирането, всички настройки бяха така направени, че те все пак да бъдат запазени. И от това, че задните останаха в някаква степен още по неангажирани към процеса работа на колата в загряващата обиколка, се получи това, че Кими не успя да загрее достатъчно добре задните си гуми в решителната обиколка в квалификацията и оттам нататък загуби възможността да се класира четвърти или трети на стартовата решетка най-малко, с което пряко да се бори с Себастиан Фетел. В дълга серия от обиколки темпото на Кими бе великолепно. В самото състезание сега вече влиянието на трафика, всички тези допълнителни фактори, които винаги оказват значение и влияние върху крайния резултат, няма как да бъдат пренебрегнати те. Но факт е, че Кими се справи изключително добре според мен и от друга страна това, че неговия начин на управление на автомобила е много по-близък до този на Фетел, дава в известна степен по добра възможност и за него, и за Ферари, и за Фетел да работят всички заедно в един малко по-затворен прозорец на настройки и от това резултатите му да се подобряват. Според мен просто въпрос на малко повече шанс в следващите дни, състезания, въпрос на малко повече шанс ще бъде успеха на Кими. Изключително бърз е той. Според мен всички приказки отново за липса на мотивация и различно третиране в Ферари към двамата пилоти са
абсолютно, абсолютно безпочвени. Напротив, Ферари вече започнах да говорят за това, че ако Кими продължава да се представя и да кара по начина, по който това се случва до момента, те ще удължат неговия договор и през 2016 година. Това само по себе си говори за това, че те много добре знаят какво се случва с Кими, какви са грешките, какво стана с пода му в състезанията, какви са причините за загубата на скорост в определени моменти от надпреварите на стройките, какви са и всичко останало. Така че за мен представянето му тази година е точно такова, каквото хората очакват. Да, може би не е толкова блестящо, не има подиумите, няма победата на Фетел до момента, но Кими е много близо до онова, което очакваме от него и което всички хора знаят, че той е способен да прави. Просто въпрос на малко повече събиране на нещата в конкретен момент е и неговия съвсем, съвсем скорощен успех. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.